Прекъсваме програмата с извънредна емисия новини. Президентът Румен Радев в този час ще връчи третият проучвателен мандат за съставяне на правителство. Държавният глава избра последният мандат да получи седмата по големина. Тази на Алианса за права и свободи на Дондуков 2 е нашият екип. Това, което знаем до момента е, че представителите на АПС до момента са в сградата на парламента, но все още не са се качили в залата, за да получат мандата. Така че очакваме това да се случи съвсем скоро, защото знаете, мандата трябва да бъде връчен в 10 часа. Тук за третия мандат, както знаете, е малко по-сложна ситуацията. За разлика от другите два, при които има 7-дневен срок за това да бъде реализиран или не мандата за съставяне на правителство, тук този 7-дневен срок не важи. Тоест, ако АПС решат да задържат папката днес, те нямат срок, в който да я върнат. А това, което ми казват колегите, е, че ръководството на Алианса за права и свободи в момента влиза в залата, в която ще получат и ще говорят с държавния глава. Как ще протече, все още не знаем, защото вчера те обявиха, че това, което ще направят, зависи от това какво ще кажат структурите, както и парламентарната група. Те вече са провели тези разговори вече. Но днес, след малко, те трябва да кажат дали ще вземат папката и ще се опитат да съставят правителство или ще я върнат. В същото време, обаче, очакванията от третият мандат да се роди нещо в 51-то Народно събрание, да се роди нещо, са малки, защото и по време на консултациите и АПС и останалите парламентарни групи казаха, че не виждат възможност за съставяне на ново правителство в този парламент, така че и очакванията за това дали може да се случи нещо не са големи. В този момент се включваме от Дондуков 2 и наблюдаваме картина на живо. Благодаря. Уважаеми господин Садъков, не случайно избрах да връча третият мандат на вашата парламентарна група. АПС бе подложен на брутален натиск от своята рожба и вероятно вие по-добре от другите осъзнавате пороците на днешното управленски модел. Много от вашите членове и симпатизанти бяха подложени на натиск, а и днес продължават да са подложени на различни форми на въздействие, неприемливи за правовата държава. Да. Връчвам ви този мандат и като символ на националното единство, и срещу всеки опит на користни политици да насаждат междуетническо напрежение, за което няма никаква почва в България и което обслужва единствено техните теснопартийни и най-вече лични интереси. Затова заповядайте в рамките на конституционната процедура да обявите вашата позиция. Дали ще вземете мандата и ще търсите възможности за ново управленско мнозинство в рамките на 51-то Народното събрание, или ще поемем към решаване на тази криза с провеждането на извънредни парламентарни избори. Заповядайте. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, благодаря за жеста и оценката за нашата упорита съпротива срещу явлението превзетата държава.
От името на парламентарната група на Алианс за права и свободи приемаме това ваше решение да връчите третият проучвателен мандат за ставане на правителство като много отговорно за нас предизвикателство и, разбира се, жест и оценка. Ние извървяхме един много сложен път, но парламентарната ни група има своите сензитивни усещания за това, което чухме през декември месец от площадите в България. Защо? Защото ние не само, че чухме, ние тогава на самите площади и съпреживяхме този обществен отклик, защото при нас започна година и половина по-рано. Ние първи навдигнахме глас в България пак от площадите да говорим за явлението, което се задава. И когато разбрахме, че тази оценка вече е национална, че обществото видя какво се случва, ние бяхме редом с тях на площадите и осъзнато, отговорно, нашата парламентарна група ме опълномощи да върна третият проучвателен мандат, неизпълнен, за да реализираме с всички общи усилия честни, свободни, прозрачни, демократични избори. Заповядайте. Алианс за права и свободи ще поработи в това отношение. Благодаря. На вас желая успех. Отиваме на избори. Приятен ден на мен. Председателят на парламентарната група на Алианса за права и свободи Хариса Дъков прие и върна и третият последен проучвателен мандат за съставяне на правителство в рамките на 51-то Народно събрание. Неизпълнен. Така, след като и третият опит за съставяне на правителство в рамките на този парламент са неуспешни, президентът следва да назначи служебен президент и да даде дата за предсрочните парламентарни избори. Така се разделяме. Приятен ден!